Здравейте! Аз съм Антония Барулова, а вие сте с подкаста Хирургия в надежда. В отделните епизоди всеки четвъртък ви срещаме с специалистите от отделението по хирургия на болница Надежда, за да научите повече за различните заболявания, които се диагностицират и лекуват тук, оборудването и операциите. Днес е четвъртия епизод на тема бариатрична хирургия. Първият беше за проктологията, вторият за херните, а третият за жлъчно-каменната болест. Можете да се запознаете с тях в каналите на болница Надежда, където ще откриете различни видеоматериали и интервюта с хирурзите на Надежда. Гост в студиото е доктор Емил Костадинов, хирург в Надежда. Здравейте! Доктор Костадинов, какво е бариатрична и метаболитна хирургия? Барос на старогръцки означава тегло. И от тук разбираме какво означава бариатрична хирургия. Това е хирургия, насочена към лечение на болестното затлъстяване. Съответно, при метаболитната хирургия, фокусът на хирургичното лечение е коригиране на метаболитни отклонения, например хиперлипидемия. Всъщност, независимо, че те като хирургични поддисциплини претърпяват едва сега своето бързо развитие, те не са толкова нови. Има исторически сведения, отчасти анекдотични, още от 10 век. Много интересен случай с един испански крал, Кинг Санчо, или известен още като Санчо де Белия, който исторически сведения казват, че не можел да яхне кон, бил толкова дебел, не можел да размаха меч и дори не можел да бъде с жена си. Представете си в Испания това какво е. И когато след поредната загуба Кинг Санчо бил детрониран, той избягал при баба си кралица Тода, която извикала един известен арабски лекар от еврейски произход и направили режим, който включва ограничение на приема на храна, физическа дейност и някои медикаменти, в резултат на което Кинг Санчо, крал Санчо, отслабнал, поел отново трона, повел въстание, след което сведенията си, че той е бил около 240 кг, най-вероятно след това станал около 120 кг, царувал няколко години, след което започнал един здравословен начин на живот с намаляване на някои вредни храни, но по ирония на съдбата починал от отровна ябълка. Така че бариатричната и метаболитна хирургия не са нови и всъщност, макар че повечето хора познават бариатричната хирургия, началото е с една операция за метаболитно отклонение през 1954 година. В последствие, разбира се, с нарастването на затлъстяването като честота и придобиването на епидемични размери, на практика бариатричната хирургия става много по-разпространена, но тя включва и своите метаболитни ефекти. Има много и различни причини за затлъстяването. Факт е, че броя на хората, страдащи от затлъстяване и нормално тегло, се е утроило. По данни на Световната здравна организация, от 4 десетилетия насам затлъстяването в много страни от Европейския съюз засяга около 50% от населението. Кажете ни, какви са основните фактори за затлъстяването и до какво може да доведе то? Това е много хубав въпрос. На първо място трябва да е ясно, че затлъстяването е болест. Затлъстяването не е козметичен дефект и тя е една болест с епидемично разпространение в съвременния свят. Най-вероятно основната причина за затлъстяването е живота ни в така наречената обезогенна среда. Т.е. ситуация, която промотира затрудняването, намалена физическа активност, прием на повишено количество калории, но огромно значение има и вида на храната. В наши дни много разпространени са и много лесен е достъпа до храни, които са наситени на калории, енергийно плътни храни, им казваме ние, като за сметка на тази енергийна плътност твърде често качеството на храната, като витамини, микроелементи, баластни вещества, намалява. Тоест, съвременният начин, западен начин на живот промотира затлъстяването и най-вероятно това е основната причина за епидемичното разпространение на затлъстяването, както много правилно отбелязахте. По данни на Световната здравна организация към 2017 година, ако не се лъжа, по света комбинираните случаи с наднормено тегло и болестно затлъстяване са 1,9 милиарда. Прогнозите за 2300 година са тази цифра да достигне 3,3 милиарда, което е наистина огромна цифра. А какъв е процентът в България?
В България процентът е висок. За съжаление, по данни на Евробарометър от 2017 година, България е държавата с най-бързо нарастване на броя на пациентите с наднормено тегло и затлъстяване. И когато тези проценти се комбинират, стойността достига 56%. Статистически тези хора живеят по-кратко и са с влошено качество на живот. Може ли да се каже, че тази хирургия е животоспасяваща? Точно така е, като имаме много добра информация и в двете посоки. На първо място, ако сравним хората с нормално телесно тегло, което ние оценяваме по така наречения индекс на телесна маса или Body Mass Index, това е съотношението на ръста към квадрата на килограмите. За нормално телесно тегло се счита това между 18,5 и 24,99. На нормално тегло имат пациентите с Body Mass Index между 25 и 30. После до 35 е болестно затлъстяване първа степен, до 40 втора степен и над 40 е болестно затлъстяване трета степен. Когато сравниме продължителността на живота на хора с нормално телесно тегло и такива с болестно затлъстяване трета степен, при Body Mass Index над 40 средната продължителност на живота е 10 години по-ниска. И това е свързано основно с така наречения съдов риск, т.е. риска пациента да получи инфаркт или инсулт. Този риск от своя страна се обуславя от две основни социално значими заболявания и това са диабета и високото кръвно налягане. А пък при пациенти с болестно затлъстяване в високите степени, втора и трета степен, които по принцип са показани за бариатрична хирургия, се счита, че честотата на тези две състояния може да достигне до 80%. Реално погледнато, само 10% от хората с болестно затлъстяване трета степен, казано на жаргон, така наречените здрави дебели, няма други придружаващи заболявания. Т.е. затлъстяването е самостоятелно. Всички останали имат някакви придружаващи заболявания. И това е доказателството в едната посока. Вече има проучвания, например има едно голямо канадско проучване от преди 3-4 години, което обратно проследява качеството на живот и продължителността на живота на пациенти, които са с бариатрични операции, с сравними други пациенти от една и съща популация, които нямат бариатрична операция и всъщност се оказва, че пациентите с бариатрична операция живеят по-дълго от тези, които не са били оперирани. По-кратко от тези, които нямат болестно затлъстяване, но при всички положения бариатричната хирургия увеличава продължителността и очакваната продължителност на живота. Разкажете ни каква е подготовката преди операцията. Споменахте множество придружаващи заболявания. Предвид тях, с какви специалисти трябва да се направи консултация? Тъй като затлъстяването е многофакторно заболяване, свързано с най-различни системи и органи, сред които има значение включително и психиката на пациента, е необходимо да се направят консултации с множество специалисти. Разбира се, това е хирург, но хирург идва на по-късни фази в лечението на пациентите с болестно затлъстяване. Отношение имат гастроентеролозите, отношение имат ендокринолозите, психолози и психиатри, включително диетолозите са изключително важни. Много от пациентите, които имат болестно затлъстяване, имат сънна апнея, т.е. трябва да се направи консултация с специалист по сънна апнея. За пациентите, които планираме оперативно лечение, е много важно да бъдат видени от кардиолог, тъй като споменахме, че сърдечно-съдовите заболявания съпъстват в голям процент в случаите на болестно затлъстяване. И разбира се, комплексна оценка, ако планираме оперативно лечение, прави анестезиолога. Хубаво е, че преди да подходим към бариатрична операция, пациента получава една такава комплексна оценка, чиято основна цел е да минимизира риска. Необходимо е да се направят и някои инструментални изследвания, като ехография за установяване на статуса на черния дроб, наличието на камъни в жлъчния мехур, които могат да бъдат адресирани едномоментно. И в тази ситуация, като част от подготовката за диагностиката, например за една гастроскопия, пациента получава съответните консултации с кардиолог, анестезиолог и другите необходими специалисти. Откъде се започва? На първо място се започва от осъзнаване на проблема. Колко е сериозен той. Човек се изправя непрекъснато пред някои въпроси. Проблемът е, че в обществото и сред хората липсва разбиране, а е налице стигматизиране.
че всъщност много хора не разбират, включително за съжаление лекари, че това е едно тежко, сериозно, хронично, прогресиращо заболяване, което за съжаление има и тенденция към рецидиви. И ние всички знаем за йо-йо ефекта и за неговите опасни сърдечно-съдови последици. Така че на първо място е осъзнаване на проблема и реално отчитане на това, че пациентите трудно могат да се справят сами. Разбира се, говорим за хора с високи степени на болестно затлъстяване. Методите за лечение на болестно затлъстяване са няколко. На първо място винаги има модификация в начина на живот, т.е. режим на хранене и физическа активност. Това е неотменна стъпка във всяка една степен, от нормално тегло до болестно затлъстяване трета степен. Налице са също така медикаментозни мерки, които в последните години стават все по-популярни, но с относително по-ограничена ефективност, и някои инвазивни гастроентерологични процедури, като на последно място при най-тежките степени на затлъстяване идва бариатричната и метаболитна хирургия. Така че започва се от осъзнаване на проблема и попадане на специалист, който може адекватно да оцени степента на затлъстяване и да насочи пациента в зависимост от неговото състояние към най-подходящия метод за него конкретно. Разкажете ни, има ли отношение затлъстяването към проблемното забременяване? Да, в интерес на истината има и то многофакторно отношение. На първо място, чисто медицински погледнато, затлъстяването може да тригерира, да отключи хормонални промени, които нарушават баланса и затрудняват овулацията. Тоест, пациентите с болестно затлъстяване, пациентките с болестно затлъстяване имат нередовни цикли менструални, което прави забременяването по-трудно. Също така, болестно затлъстяване увеличава риска от състояния като поликистозните яйчници, които също затрудняват забременяването. Отделно от чисто медицинските аспекти има и социални фактори, като много от пациентите с високи степени на болестно затлъстяване страдат от ниска самооценка, нямат социална среда, трудно намират партньор. Това са едни важни елементи от цялостния проблем, които не трябва да бъдат пропускани. Също така пациентките, които забременеят и са с болестно затлъстяване, както казахме преди малко, то върви с редица придружаващи заболявания, като диабет, инсулинова резистентност, артериална хипертония. Всеки от тези фактори неблагоприятно повлиява протичането на една бременност и може да доведе до проблеми с нея, като преждевременни раждания, макрозомия и редица други ситуации. Така че пациентките с наднормално тегло и болестно затлъстяване преди забременяване биват активно съветвани да опитат да постигнат нормални стойности на телесното тегло, което при Body Mass Index над 35, т.е. болестно затлъстяване втора степен и Body Mass Index над 40, трета степен, е много трудно да стане само с спорт, физическа активност. Не всички искат да приемат медикаменти, а и ефекта на медикаментите след спирането им сравнително бързо се изчерпва. Така че бариатричната хирургия за пациенти с репродуктивни проблеми и високи степени на болестно затлъстяване може да бъде едно чудесно решение и много важен фактор. Като там трябва да се има предвид и нещо друго. След извършването на такава операция не трябва да се бърза с забременяване. Има период горе-долу от около година, година и половина, в който организма отслабва сравнително бързо и трябва да се достигне до едно устойчиво ниво на метаболизма, което позволява износването на плод. Но разбира се, за това е мултидисциплинарния екип, който да посъветва пациентите кое е най-доброто за тях. Разкажете ни сега за различните хирургични интервенции, които се прилагат и как се избира точно кой вид да се приложи. Съществува голямо разнообразие от бариатрични операции. В света има две големи асоциации за бариатрична хирургия. Това е Международната организация ИФСО и Американската асоциация ASMBS. Техните препоръки в голяма степен те съвпадат на практика напълно, като има няколко одобрени операции. На първо място това е поставянето на стомашен пръстен. Сега това е една процедура, която в наши дни се счита, че е повече от исторически интерес. В наши дни пръстени на практика не се поставят, те само се махат, тъй като редукцията на телесна маса е сравнително малък процент, а в дългосрочен план
има риск и от рецидив на теглото, и от някои осложнения, така че това е процедура, която в момента на практика не се прави. Друга основна операция, която по-настоящем е и с най-широко разпространение, това е вертикалната стомашна резекция или така наречената слив гастректомия. На български е възприет термина ръкавна резекция, защото стомаха става тесен и дълъг като един ръкав. И на трето място вече идват така наречените байпаси, които са най-различни видове. Това са операции, при които се променя както резервоарния обем на стомаха, така и пътя на храната, която заобикаля 12-пръстника. Такъв е класическият байпас ПУРО. В наши дни все по-голямо разпространение намира така наречения мини байпас, която е една по-кратка, по-бърза процедура с относително по-малък риск и абсолютно сравними ефекти по отношение както на метаболизма, така и на затлъстяването. Така че това са основните процедури. Има и много други, които не винаги са одобрени и препоръчвани от тези организации. Споменахте втория тип, че е най-често прилаган като метод. Да. Там стомаха се изрязва, отнема се от обема му. Какъв процент? 80% от стомаха се намалява, обема на стомаха остава около 120 мл. Като това е така наречения рестриктивен момент при тази операция, но тук отиваме към въпроса как всъщност работят бариатричните операции. Конкретно при ръкавната резекция, при отстраняването на голямата кривина на стомаха се отстранява и една зона, в която се произвежда около 80% от хормона на глада в тялото. Съответно, тук има много такъв един хубав допълнителен бонус за пациента, изчезва чувството за глад. Храниш се по-малко. Да. По-бързо се засищаш и нямаш чувство за глад. Разкажете ни как протича една такава операция, каква е продължителността? Продължителността е различно дълга. Тя може да протече от половин час до няколко часа, в зависимост от това каква операция се прецени, че е най-подходяща за конкретния пациент. Много зависи, разбира се, и степента на болестно затлъстяване на пациента. Защото ексцесивното количество масна тъкан във вътрешните органи представлява един допълнителен технически проблем. Тези пациенти изискват много отговорно отношение и от хирургичния, и от анестезиологичния екип, съответната подготовка и гледане. Така че зависи. Различните операции продължават различно дълго. Вие споменахте рисковете при затлъстяването. А има ли бариатричната хирургия такива рискове или е напълно безопасна? За съжаление няма такава операция, която да е напълно безопасна, но всъщност има изключително много данни. Бариатричната хирургия е много разпространена и има данни върху буквално милиони пациенти, че тя е една много безопасна хирургия, напълно сравнима и дори с по-ниска честота на осложненията, с по-ниска честота на реоперациите, на повторните приемания в болница, които са едни независими обективни фактори за безопасността на дадена оперативна процедура, сравнена бариатричната хирургия с операции като безкръвна или лапароскопска операция на херния или безкръвна операция на жлъчка. Дори се счита, че бариатричната хирургия може да бъде по-безопасна. А има ли някакви противопоказания? В общи линии противопоказанията са тези, свързани с общото състояние на пациента. Хронична застойна сърдечна недостатъчност в тежък стадий, тежко увредени пациенти, които са по принцип не противопоказани за обща анестезия, са противопоказани за бариатрична хирургия. Тук има един важен детайл. Бариатричната хирургия и бариатричните процедури са валидирани в възрастовата група между 18 и 65 годишна възраст. Обикновено при деца има национални особености и има държави, например Израел, в които е одобрено извършването на бариатрични операции между 14 и 18 годишна възраст. Обикновено няма противопоказания за извършването на тези операции и при хора над 65 годишна възраст, но там трябва добре да се прецени общо състояние на пациента, отнесено, сега ние използваме едни такива термини към средна очаквана продължителност на живот, т.е. за да се проявят позитивните ефекти на бариатричната операция и на редукцията на телесна маса, както споменахме в това канадско проучване, е необходим някакъв времеви интервал. Всички пациенти след бариатрична операция, които загубят съответното количество тегло, имат полза от бариатричната операция по отношение на качеството на живот. То се подобрява. По отношение на своята независимост, включително хигиенните им навици се подобряват и променят. Придружаващите заболявания се подобряват, но
при извършването на тази процедура на 65 годишна възраст не е много ясно дали ще има достатъчно време, за да се реализира ефекта с удължаването на продължителността на живота. Говорихте за годините, на които се прави тази операция. Има ли отношение, предполагам, че има, към възстановяването? Колко време трае възстановяването след операцията? Разбира се, колкото по-млад и реактивен е един организъм, възстановяването е по-бързо, но в наши дни на практика всички бариатрични операции се извършват в графата на минимално инвазивната хирургия, т.е. това се прави лапароскопски. Възстановяването е много бързо. Обичайно болничният престой на пациента е около 4 дни, като има един предоперативен, денят на операцията и ако всичко е наред, на втория ден след операцията болните ги изписваме. В повечето случаи у нас даваме на пациентите около 1 месец болничен, не толкова за да се възстановят от операцията, колкото да свикнат с новия си начин на живот и хранене и да могат да изградят един нов режим на живот. Иначе възстановяването в ранния следоперативен период е сравнително бързо и в зависимост от професията на пациента, той до 1-2 седмици би могъл да се върне на работа, но ние ги съветваме да дадат това време за себе си. А със спорта как стоят нещата? Колко време след операцията може човек да спортува? Спортът е неотменна и много важна част от смяната на начина на живот след бариатрична операция. Леки натоварвания могат да бъдат започнати още няколко дни след операцията, като те обикновено са свързани с ходене. Като това ходене може да бъде извършено в специализирани режими, обикновено се увеличава продължителността. Леки натоварвания с спортове като плуване биха могли да бъдат започнати във втората седмица, като обикновено 1 месец след операцията може да се премине и към по-интензивни натоварвания. Вероятно, голяма част от пациентите преди да стигнат до операция са опитвали да отслабнат с спорт и хранителен режим, но какъв е хранителният режим след операцията? Как трябва човек да се храни? Хранителният режим е специфичен, той е твърде подробен, разработен е от диетолози. Обикновено там говорим за един редуциран калориен прием, около 1000 килокалории. Всъщност на тези пациенти им е трудно да поемат повече. Отначало се започва с прием основно на течности, в последствие на пюрирани храни и постепенно се преминава към твърда храна. Като разбира се, тук много важни са здравословните избори, които правим. Трябва да се предпочита съответна храна, която насочва в по-късните фази, година, 2-3 след бариатричната операция, към един здравословен начин на живот. Колко време след операцията започва отчетлив спад на теглото и какъв процент се губи от теглото? Много интересно, но отчетлив спад може да има още преди самата операция, защото част от подготовката за бариатрична операция, която не споменахме, е така наречената диета за намаляване на обема на черния дроб, тъй като той служи там за депо на някои хранителни вещества. Дава се една специална бедна на въглехидрати диета, която пациентите е препоръчително да спазват около 2 седмици преди операцията, за което време те губят част от теглото и това има двояко значение. На първо място улеснява хирурзите при операцията, намалява риска за самите пациенти. Има важно прогностично значение за това те как ще се справят след самата оперативна намеса. Така че всъщност загуба на тегло започва още преди операцията. Но това, което се очаква от момента на предоперативната консултация до края на първия месец, пациентите загубят 10-15% от изходното тегло и всъщност това е периода на най-бърза загуба на килограми. В последствие скоростта на тази загуба намалява. Тя е относително бърза до първите 6 месеца, в последствие тя намалява по експонента и теглото се стабилизира след около година, година и половина, максимум 2 години след операцията. Пациентите влизат в едно устойчиво състояние. Говорихме по-рано за придружаващите заболявания. Може ли след тази операция те да се подобрят или напълно да се излекуват? Всъщност ние за това правим операцията. Това е целта. Да лекуваме тези състояния. Бариатричната хирургия, разбира се, тя има и своите естетични ефекти, разбира се, нали, и цели при много хора. Но основното, за което ние правиме тази хирургия, е контрола на придружаващите заболявания. Всъщност се счита, че има много проучвания по въпроса. 80-82% от пациентите, които са били с леки степени на диабет, с инсулинова резистентност, с артериална хипертония, спират лечението си. На практика те влизат в ремисия на тези заболявания. Сега трудно да се каже, че те са излекувани, като се има предвид, че това са едни хронични състояния с някакви подлежащи промени в организма, но какво е една ремисия 10 години, когато ти имаш заболяване, което 10 години не лекуваш? Или 5 години, различно е, в зависимост от режима, който успеят да спазват пациентите, но да,
Бариатричната хирургия може да лекува определени степени на диабет и артериална хипертония, така че пациентите не приемат медикаменти. При тези, при които лечението и контрола на състоянието е било трудно предоперативно, твърде често той се улеснява значително след намесата и пациенти, които са били на троен медикаментозен режим, твърде често с един медикамент, само в минимални дози успяват да контролират състоянието си. Така че бариатричната хирургия лекува тези състояния. Може ли пациента да започне да възвръща теглото си, примерно 2 или 3 години след операцията? Да, за съжаление може. Това до голяма степен зависи и от начина на живот на самия пациент и отношението, което той има към бариатричната процедура. Сега имали сме пациенти, които идват с идеята, че ще си направят операцията, ще ослабнат и ще могат да си живеят, да си ядат както преди това. В общи линии повечето бариатрични хирурзи биха избегнали да лекуват такива пациенти. Много е важна мотивацията. Но да, факт е, че част от пациентите биха могли да възвърнат килограмите си след операцията, като това е основно в техни ръце. По-настоящем се счита с широкото разпространение на бариатричната хирургия и нарастването на ръкавните резекции, които споменах, че честотата на ревизионните бариатрични операции може да достигне до около 25%, което е доста в интерес на истината и това е едно ново направление в бариатричната хирургия, какво да се прави след операция. Това, разбира се, има и една много директна отправна точка към избора на оперативна намеса. Защото всъщност най-добрият шанс на пациента с болестно затлъстяване е първата операция. И е много важно хирурга да направи адекватна предоперативна оценка, т.е. обобщение на данните от консултациите на всичките други специалисти и изследвания, така че да може да подбере за конкретния пациент най-добрата оперативна намеса, която да му даде най-добри дългосрочни резултати. Много е важно да припомним на зрителите, че това не е естетична хирургия, а лекува. Не. В заключение, какво ще кажете на пациентите, на хората, които се колебаят дали да се подложат на тази операция? Какво да им кажа? Хората знаят къде е истината. Истината е, че всички ги е страх от оперативно лечение, но при случаите на високи степени на болест и затлъстяване, това е нещото, което бариатричната хирургия е нещо, което има доказани дългосрочни резултати при едно високо ниво на ефективност и безопасност. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря. Надявам се, че сме били полезни на нашите зрители, а вие гледайте и следващите епизоди на Хирургия в надежда.